Изразът „средата влияе“ важи с пълна сила както за хората, с които общуваме най-често, така и за пространствата, които обитаваме най-много. Изключително важно е, както избираме хората в обкръжението си, така осъзнато да избираме и всичко останало, което ни заобикаля. Да вземем едно цвете, например лавандула. Всички знаем, че то обича да расте на места, огрявано от жарко слънце през целия ден. В резултат на него то цъфти обилно и красиво. Виждали сме невероятните лавандулови полета, обсипани с цветове. Сега да си представим, че вземем това цвете и го поставим на най-сенчестото място в двора. Какво би станало? Да, ако го поливаме всеки ден, то няма да умре. Ще съществува някак. Но няма и да цъфти така, както би цъфтяло, ако е под жаркото слънце, което обича. Същото е и при хората. Знаете ли, че цветовете влияят на нервната ни система? Синьото, например, засяга един от основните нерви в човешкия организъм – нервус вагус, който има успокояваща функция. Свързва този цвят с вътрешния покой. Това е цветът на душата. Зеленото неутрализира в себе си жълто и синьо, цветът на пълния баланс. Съзерцавайки зелено, подканваме ума да пристъпи към почивка. Това е цветът на чувствата ни. Жълто кара ни да изпитваме изкрящо щастие, защото го свързваме с слънце, топлина, жизненост. Виолетово цветът на съюза, червено тяло и синьо душа. Асоциира се с мистичност, магичност, дълбочина. Активира вдъхновението, креативността и интуицията. Оранжево – уют, топлина, чувственост. Червено – цветът на живота. Сила, власт, огън, любов. Засяга другият важен нерв в човешкия организъм – нервус симпатикус, който има възбуждаща функция. В състояние да активира действие и да разпали емоции. Предпочита се от здрави, жизнени, сурови хора. Бяло – цветът на новото начало, с всичките му възможности. Свързваме го с чистота, истина, вяра, както и с зима, сняг, затова носи усещане за хлад. Има свойството оптически да разширява пространството. Черно – цветът, който поглъща в себе си всички останали цветове. В символиката му се среща контраст, свързват го както с отрицание, тъга, така и с лукс, изтънченост, власт. Абсолютния край и абсолютното начало. А около вас какви цветове има? И осъзнато ли сте ги избрали? Огледайте се, помислете и създайте своята съвършена среда за живот, за да цъфтите всеки ден.